То, започваме. Късмет. О, братле, хайде. Да обикаляме зоната, да наблюдаваме, да чувстваме. Угина го! Братле, забравихме чанката за хляба и водата. О, не, да мога, чекай си, момче. Момче, чекай си, момче, какво имаш, бе? Момче, какво имаш? Обезоръжене! Абе, момче, какво имаш, бе? Гранатата! Абе, няма. Пускай, бе. Пускай, бе. Момче. Ай, момче.